Здравейте, аз съм Елица Стойчева, а вие гледате Cold Fashion. Днес ще продължим ревюто срещу течението със специален благотворителен търг. За какво ще отидат средствата, ще разберете след малко. Останете с нас! След това грандиозно събитие всички сме все още много развълнувани и положително заредени. Разкажи ми с какво продължаваме днес. Вчера загаднахме за този търг, но малко повече информация и каква е твоята бъдеща цел след тези събития? Благодаря, че отново сте с нас. Да, оцеляхме. Целта на този търг е продаваме част от роклите, които бяха във вчерашното ревю на Гинес. Идеята е със събраните средства да направим училище във Видин, в което да преподавам аз мода и мои колеги. И идеята е след това да се опитаме да го развием и като бизнес училище, защото е много важно да можеш да ушиеш едни красиви дрехи и туалети, но след това да умееш и да ги продадеш. Така че това ни е целта. Надявам се да успеем днес и благодаря, че сте с нас. Разбира се, каузата е страхотна. Вчера успяхме да видим над 104, ако трябва да бъдем точни, туалети. Как станаха в последствие? Да, имахме много, няколко дами, които се включиха в последния момент. Чудесно! Как успя от тези толкова много да избереш само 10 за днес, които да предложиш на търга? Ами ние те първо ще имаме изненади за всички рокли, така че очаквайте с нетърпение. Поетапно ще правим различни събития, защото идеята е да ги покажем и като отделни колекции. Така че това е само първата част. Нямаме търпение да ги видим и разбира се да чуем и решаващата дума на Гинес в най-скоро време. Стискаме палци. Благодаря. Благодарим. До скоро. До скоро.